Как искате да имаме държава? Кажете ми. На това магарите плявата не мога да разделим. Обаче има... Не сме. Обаче имаме претенции на всичко при отгоре. Значи като почнем от тия най-малките неща, аз мен съм казал, само го виж как стои на плажа и ти е ясно, че той не може да има държава. Моят мъдър дядо едно време казваше така: народ, който като се измете двора си свърля бокука на улицата, не може да има държава. Това показва отношение към общите работи. Деца каза, трябва да първо да имаш хигиена и дисциплина на ума, след това ще имаш хигиена и дисциплина на поведението и оттам на страната си. Сега искам да ви разочаровам. Нашата страна 34 години не търчи на едно място. Нашата страна си отива. Преди 34 години България беше 9 милиона, сега е 5. Децата на България се махнаха от тази страна и продължават да изтичат. Изчезна най-качествената част от българското население. Преди 34 години България беше развита индустриална страна. Вас да ви го обяснявам тук в Габрово. В момента в страната е деиндустриализирана, което има... Вие оставете проблемите на икономиката. Това има огромно културно негативно значение. Вие забележете варваризацията на нашите отношения. Във всяко едно отношение. Като започне с елементарен, примитивен, чисто битово-морален факт, че всеки ти говори на ти. Това показва сриване на такива неща, като примерно уважение към другия човек. На английски има дума казва се privacy, че всеки човек е собствена вселена. Малкото това уважение показва и това през думите. Мине се през това как говорим. Вие забележете речника на хората. И се спомнете какво беше преди 34 години. Като се преминем през това, че всъщност нашите деца са абсолютно неграмотни, аз да го кажа като човек, който е в образователната система, абсолютно те са функционално и всякак неграмотни, а всички, които стават за нещо, просто са махнали от тук. Като преминем към това, че тежките комплекси за малоценност на тая нация, преди 34 години всеки трети се кръщаваше детето Алеша, а дъщеря си Катя. Сега са Джейкъб или пък Джейн, съответно. Утре, като дойдат тия, дето светят за ревото, ще се казват по другия начин, който си го спомняте. Това показва липса на идентичност и на устойчивост, на увереност в собствената и културна и национална идентичност. Чухте го този човек показва? Ние сме от началото на света. Ние сме мачкани, убивани, разселвани и така нататък, но ние винаги сме отстоявали собственото си аз. При положение, че да даже нямат расов тип. Да, действително е така. Даже расов тип, да са различни раси. Защото да си евреен, това е състояние на духа, което е константно само по себе си. Не бих казал също за българи. На какво отгоре искаме да бъдем нещо друго? 34 години по един и също, даже все по-примитивен начин, хората биват лъгани, те обичат да бъдат лъгани. Винаги деня на размисъл е винаги след изборите, не преди изборите. Много сме силни на тия думи и така нататък. 34 години очаква да ни оправи някой. Естествено, че ще ги оправят по всички възможни начини. И на какво и отгоре очаквате да бъде нещо различно? Даже съм изненадан, че все още съществуваме. Извинявайте за така повишение тон. На такъв тип събиране, когато съм бил, много често в публиката, защото това е анонимността на страхливеца, някой отзад се обажда и казва: ма вие какво направихте за нас? Че кой казва, че аз съм длъжен да направя каквото и да било за вас? А вие какво направихте за себе си? Да попитам аз. Само се погледнете в огледалото и ще виж, че там един муклю стои. Във всяко едно отношение. Защото нямаш гръбнак, нямаш дисциплина, нямаш воля, нямаш критично отношение към тези, които те водят за носа. Ние не можем да изнесем една обща кауза заедно, като българи. Освен, разбира се, в общата омраза. Така че, нека да почнем от това. Ние сме много болни като страна, като народ, като нация. Ние се намираме в изключително тежко състояние. Тези думи, които в момента ги казвам, не ги казвам с някаква такава студена отстраненост, едва ли не като доктор, който вижда труп. А с болка го казвам. Не искам да бъде такава моята страна. Не желая като влезе на калото ми да гледам една кочина, на която пише Република България.
И магистралата, която се стои там 20 години, с гордото име Европа. Не желая страната ми да бъде мръсна във всяко едно отношение. Не желая магистралата, която се движи от София до Габрово, първо да няма такава магистрала, вече 34 години. Не желая простотията да ме облива непрекъснато от телевизора, във всички възможни форми. Не желая моите деца да не бъдат неграмотни, желая да се гордея с тях. С всичките деца, не само с моите. Не желая да се казва българска работа с пеоративен характер. Напротив, искам да се гордея с това. И когато ги кажа всичките тия неща, кажете, ти си много лош. Не. Трябва да... Знаете ли какво е гняв? Срам обърнат навътре. Благодаря.